Страшно гледаш. Аз да гледам страшно. Аз се объркала нещо. Аз ги гледах с желание за спорт в очите. Не е било страшно, но кардио упражнение. Мили приятели, Тони не си има рожден ден. За много от вас вие познавате като приятелка, като инструктор, като диджей Делфия. Семейни приятели имаме сред вас. Мисля, че говоряки от ваше име, бих искал да ви пожелая да бъде много здрава, да бъде обичана, да бъде влюбена. Какво говоря за себе си, нали? Да бъде влюбена. Нали, да бъде влюбена. Да танцува, да не спира да танцува. Да не спира да ни радва с усмивката си. Да не спира да ни радва с красивата музика, която подбира за нас. С присъствието си, с енергията си. Ние, твоите приятели, Тони, те целуваме, но само аз физически. С най-добре. Така, не, я последна музиката да се размеря от тук. И искаме в знак на нашата любов и уважение към теб да ти поднесем някои скромни дарове. И за целта сме ангажирали няколко синджира роби, които да ги носят. Шикувам се. Имаме няколко изненади за тебе, затова ще ги вкарваме един по един, за да може за половин час да ги внесем всичките. И ще започнем с най-сладкият подарък, отново приготвен от Валя, естествено. Така че, мили приятели, заповядайте тортата за рожден ден на Тони! Всеки момент, пожарогасителя е в дясно, до вас в дясно.